изгоним всичките ти нервни сривове. Храще ли? Как едно храще ще ме успокои? Храще! Добре дошъл в тайната ми градина, Киборг. Тук идвам, за да излея гнева си, когато сривът се опита да ме сграбне. Толкова много красиви цветя! На това място пазим тишина, Киборг. Тихо е! Какво? Опитай да говориш малко по-тихо. Така ли? По-тихо. Така, става ли? О, още малко по-тихо. Добре ли е така? О, да. Сега издаваш тихи звуци. Толкова е тихо. Толкова е тихо. Тук никой не вика. Не, не, не. Само не викай, защото тогава няма да е тихо. Вече напълно се успокоих. Не знаех за съществуването на тази градина. Да, това бе моето тайно място, на което бягах от стреса. Тогава защо ми я показваш? Аз ти вярвам, приятелю Киборг. В такъв случай обещавам, че никой няма да наруши мира и спокойствието на това убежище. Тихо, птиченце. Тук всички пазим тишина. Не, приятелю Киборг, той е от добрите. О, съжалявам. Ей, приятел, стига си нарушавал мира. Той също е от добрите. Грешката е моя. О, я виж тази охранена златна рибка. Това не е охранена златна рибка. Това е кой? И тя е точно толкова голяма, колкото трябва. Уху, хъпни си, дебеланко. Обожавам тази пейка. Наистина е удобна за седалището. Разбира се. Удобното сядане е съществено за избягване от стреса. Ах!